Здравейте! Здравейте, скъпи съграждани, приятели, съмишленици, гости! Тук сред нас са нашата депутатка, нашия народен представител, госпожа Марта Николова. Добре, от 27-ти години за народната атака. Очаквам всеки момент господин кмета, кандидата за кмет Жилко Тодоров. Също господин Петър Калчев, наш любезен домакин и директор на Регионалния исторически музей, тук в тази светина, в която се намираме. Но явно и той някъде е вредно, не е слязал много. И така, благодаря ви още веднъж, че дойдохте на представянето на листата на Атака Стара Загора. Ето всички тези хора за мен. Една изключително силна листа, на която аз имам честта да съм водач. Всички ме познавате. Аз съм Михаил Михайлов. Учил съм, работил съм в Америка, в Съединените щати. Там учих речи комуникации. Тук преди това завърших езикова гимназия Студеджия. Сега в момента завършвам политология в Великотърновския университет Свети Климент Охридски. Тук в нашата листа е намерен баланса между експертизата, администрацията и младежкия дух, младежкия ентусиазъм и енергия. Имаме експерти, имаме лекари, имените лекари, професори, преподаватели, научни ръководители, имаме хора от държавната администрация, имаме хора, които се занимават с читалищна дейност. Сред нас е и художествен ръководител, който под негово ръководство имаме такива красиви деца, облечени в български национални фолклорни костюми, които ще ни зарадват с нещо на края на това представяне. И така, всички тези хора могат да свършат много работа за следващия общински съвет, в който има 12 временни комисии. Ние можем да имаме специалисти по всичко, но имаме специалисти за всичко. Всички тези хора ще бъдат в комисиите с техния опит, с тяхното знание. И така, искам да дам думата на втория в листата, или така наречена преференция 102. Това е доктор Соня Митър. За хората, които ме познават, 17 години бях педиатър и 20 години съм работила в здравната каса. Така че имам 37 години, не звучи за жена добре, но опит и компетентности в сферата на общинското здравеопазване. Мандата 2011-2015 бях в постоянната комисия по здравеопазване и по култура. Работили сме заедно с господин Михайлов, познаваме се от много време, той е син на известен кардиолог, лекар и ние искаме да му благодарим, че ни покани като експерти в неговата листа. Както той подчерта, тя голямата си част е експертна и всички ние имаме опита и компетентностите за вече изброените 12 комисии, като постоянно действащи комисии в общината. Аз искам да обърна внимание, че за лекарите е много важно качеството на живота на пациентите, защото се откриха много медикаменти, които увеличиха продължителността на живота, но възниква въпроса за качеството на този живот, за менталните способности на тези хора и не на последно място за грижата за тях. Така че ние всички ще вложим усилия и знания и опит, така, защото населението на община Стара Загора да не изостава по отношение на качеството на грижите, които се полагат и за софиянци, и за пловдивчани, защото знаете, че нашия град обикновено се нарежда до столицата, до големите градове. Имаме медицински факултет, имаме много структури, които ще ни бъдат в помощ при решаването на тези задачи.
Една от основните цели е превенцията и профилактиката на така наречени социално значими заболявания. За съжаление, в развитите европейски държави се говори за така нареченото застаряващо население. Младостта е първо нещо, побелелите коси не са порок, възрастта не е порок, но тези хора дали своя труд, за да има този музей, този град, се нуждаят от грижи, от профилактика, превенция, като се започне детско-юношеската възраст. Среда са професор Владимир, която е специалист по гръбначни изкривявания, съответно по остеопороза, диабета в детската възраст, както и при възрастните, хипертонията, злокачествени заболявания. В нашия онкологичен диспансер е инсталирана модерна апаратура. Аз бях на откриването, когато беше инсталиран линейния ускорител. Сега има нова друга модерна апаратура, която трябва да се ползва все пак за превенция и дано не се налага за лечение. Имаме и съответните специалисти, което има голямо богатство за този град. А другото, което може да се направи, в тези скринингови програми, имаме медицински факултет, програми спри и се прегледай срещу едно обождане от вената, може да се профилактира така наречения рак на простата жлеза, да се изследват съответните маркери за тумор на дебело черво, на млечна жлеза и така нататък в този диспансер. За съжаление, бича на нашето съвремие, така наречената деменция, при хора над 65 години, особено по-интелектуалните страни, където са по-развити, това се среща доста често напоследък. Процента става 5-6 нагоре. Тези хора имат нужда от сериозни грижи, тъй като имат ментален дефицит. Те са в тяжест не само на себе си, на близките. Те са грижа на Министерството на здравеопазването, на Министерството за социални грижи и, разбира се, най-вече на хората, които са сред тях. Всички вие сте виждали, някои от вашите познати, да казвам, близки, с преживяния от здравната каса, и това аз ви твърдя със сигурност, предоставя грижа по пътеген суд, 3 до 5 дена, след това рехабилитация и след това пациента се списва на безстрима и тук възниква въпроса какво правим с тях. Ето защо ние от листата на партия Атака, както господин Михайлов спомена, сме заложили, че е необходимо да се изградат общински хосписи, така както има в София, има в Пловдив и другите градове, да се създаде, разкрие, финансира още един дом за стари хора. Това звучи много грозно стари хора, но такъв е терминът, за съжаление. А тук адмирация на общинската администрация, защото на територията на Старозагорските бани има такъв дом с 120 легла. И ако ви кажа, че там хората чакат 2 години, за да бъдат настанени. Грижите са много добри, пациентите са доволни, персонал, ръководството, всичко е както следва. Реновиране този дом и ние ще положим усилия. Искрено се надяваме, че общината, тъй като знаем, че тя е в добро финансово състояние, ще съдейства, за да може да се създаде още един такъв, поне още един дом за стари хора, от който община Стара Загора има нужда. И на последно място ще бъде вниманието е по-скоро към социалните дейности. Това е така наречен социален патронаж. Това са диетичните столове за възрастите. Грижи в дома на болния, едно измерване на кръвно, една купичка топла супа, както при децата, една чаша топло мляко. Всичко това се прави в нормалните държави. И ние смятаме, че нашите възрастни съграждани са заслужили такава една грижа. И тъй като в края на краищата всичко това става с участието на хора, с медицински персонал, свидетели сме днеска, беше деня за стачната готовност, протест, така нататък на медицинските сестри, тъй като те смятат, че не е доброто заплащане, ги претоварва, те работят на няколко места, това води до лошо качество на услугата, лошо здравеопазване и край на краищата и пациентите и съответно медицинския персонал не е доволен. Знаете, че в ясли, градини, училища, в този старчески дом, за който говори вече, работи медицински персонал, който се финансира от общинския бюджет. Надявам се искрено, че
общинската администрация, комисията по финанси ще намерят възможности да повишат заплащането на тази категория персонал съгласно сключените колективни трудови договори за тази една професия. В заключение мога само да кажа, че като лекар, който е посветил толкова години да спасява човешкия живот, да профилактира, да промотира, като общински съветник в новия общински съвет, комисия предполагам за опазване, култура, социални дейности, защо не спорт и екология. Аз ще дам всичко от себе си, своите опит и знания, за да работя достойно и да защитавам вашите интереси. Благодаря ви за това. Тъй като нашата листа, пак ще повторя, имаме експерти от всяка една сфера на обществено-политическия живот, искам сега да дам думата също и на госпожа Радка Михайлова с преференция 103 в листата на Атака Стара Загора, която е магистър по икономика и публична администрация, която ще ни даде малко повече информация за това как Стара Загора може и ще бъде превърнат в една атрактивна зона за инвестиции. Инвестиции, които не просто и така да идват да ни ползват за територия, като колониална територия, а инвестиции на високотехнологични фирми, с които ще бъде постигнато едно достойно европейско заплащане. Здравейте, аз съм Радка Михайлова, главен експерт съм в областна администрация в направление регионално развитие и устройство на територията. Всъщност аз съм главен експерт в администрацията, общинската и държавата от 1992 година. Работила съм в общинска администрация като главен експерт и съм участвала в сформирането на и реализирането на културния календар на общината. В областна администрация съм 3 мандата. Работила съм и като главен експерт в спортния тотализатор, също и в службата за разкриване на данъчни нарушения. В мандата 2011-2015 година бях заместник-председател на Общински съвет Стара Загора и председател на Постоянната комисия по култура и вероизповедание. Няма да бъда многословна. Доктор Митева акцентира върху някои от основните тези в нашата програма за следващия мандат на развитие и управление на общината. Считам, че Стара Загора има потенциала да развива своята индустриална зона и да привлича инвеститори с инфраструктурата, която в момента създава. Със съдействието и на министър Караниколов, и на нашия народен представител, който е сред нас, госпожа Маргарита Николова, ние провеждаме срещи и търсим разумните инвеститори, които да дойдат при нас, да инвестират при тия добри условия, които представяме и съответно ние очакваме от тях не само развитие на високотехнологични производства, но и европейско достойно заплащане на всички нас старозагорци. Също ние тук сме заложили в нашата програма една точка да привличаме инвеститори и от побратимените градове на Стара Загора. Ние сме община с няколко градове побратими. И сякаш в този ред от мисли, ние сме малко укорими и като 3 мандата съветници на представители на Атака, че не сме поставили до сега този въпрос по-сериозно. Атака 3 мандата участва в постоянната комисия по култура при Общински съвет Стара Загора, като 2 мандата и е председателство. Аз се гордея с резултатите, постигнати в сферата на културата в нашата община, разбира се, с екипа на общинската администрация и особено големи резултати постигнахме в последния мандат, заедно с господин Жутко Тодоров и екипа му. И се надявам, че в следващия мандат ще реализираме и надградим своите поставени цели, както в развитие на високотехнологичните индустриални зони, така и да постигнем нови върхове в популяризирането на културно-историческото наследство на Стара Загора. Искам сега да дам думата и на госпожа Иванка Данилова, синдикалист, отдал огромна част от живота си точно върху за създаване на по-благоприятни условия на труд.
Здравейте! За хората, които ме познават, предполагам, че повечето от тук присъстващите, но има и хора, които не ме познават. Аз съм Иванка Данилова. Сега ще кажа една цифра, която може би ще ме чуди. 50 години трудов стаж. От които 45 години... От които 45 години съм посветила на каузата на синдикализма. И 5 години съм работила в общинска администрация. Заместник мет. Бях в Стара Загора. Правим впечатление до сега в работата на общинския съвет, като че много повече внимание се отделя на това чрез различните източници на финансиране на инфраструктурата, на техническата инфраструктура. Аз като човек, който е работил с работниците и служителите и в сферата на трудовите отношения, смятам, че е време да се преосмисли тази политика на Общинския съвет и да се обърне по-голямо внимание на хората на тази община. Затова мисля, че в качеството си на синдикалист бих могла да бъда полезна чрез бюджетна комисия да преосмислим политиката по доходите в бюджетна издръжка за това, за което говорих. Това са в социалните заведения, това са в здравните заведения, които са на ниво на общината, това са училищата. Освен това, съм и пенсионерка. Не са ми чужди и проблемите на пенсионерите, а ние знаем, че тези хора, които достойно са работили в целия си живот, имат нужда от грижа, имат нужда от лечение, имат нужда от развлечение. В нашата община, в тази посока, наистина би могло да се направи много повече с природните дадености, които има. И като че ли една кауза, която не знам дали ще приветства старозагорския гражданин, но старозагорските минерални бани са едно бижу, което напоследък се позанемари. А да не говорим за единствената обществена баня, която би могла наистина да се превърне в такъв център, в който да се възползва цялата общественост, а не само добре платежоспособните, които са в частните такива. Аз съм и баба. Баба на 4 внуци, от които двама близнака в едно от семействата, от сина ми, втория ми син. И всеки ден се срещам с проблемите на многодетните семейства. И затова съжалявам, че го няма кмета, за да му кажа, че като общински съветник бих подкрепила една политика, в която да се стимулира образованата раждаемост и да се отдели по-голямо внимание на семействата, които са с проблеми, а пък са многодетни. Всеки ден и по телевизия, и по радио, навсякъде виждаме колко много многодетни семейства едва успяват и издържат на това, което се налага родителите да правят за децата си. Така че и в тази посока би могла да бъда полезна. Смятам, че чрез бюджетната комисия и колективното трудово договаряне определените категории работници и служители, които са на бюджетна издръжка, биха могли да, извън държавните стандарти, да се търсят резерви от общината, защото ние се водим една от богатите общини с средни доходи в страната, които са на второ място. Да се търсят начини наистина да бъдат удовлетворявани достойно трудът на работещите в здравеопазването, в социалните дейности, в общинската администрация, в училищата, в детските градини, в детските ясли, защото всички ние, като баби и като родители, се докосваме всеки Божи ден до тези именно лица, които са неудовлетворени от заплащането на техния труд. Смятам като експерт, че бих могла да бъда полезна в работата на Общинския съвет и призовавам всички, които смятат, че това може да се случи и могат да ми се доверят, а колегите, с които съм работила, знаят, че ако на вратата ми изгонят, съм готова на прозореца да скоча, но да защита правата на работниците и на служителите. Благодаря ви за вниманието. И сега искам да дам думата на моя приятел, бъдещия кмет на Стара Загора, господин Жоко Тодоров.
разбира се, за подкрепата. Приемам я с необходимата отговорност, сериозност и знам какъв ангажимент поемам, когато приемаме на такава подкрепа. Благодаря на Мишо за това, че винаги сме работили добре в Общинския съвет. Винаги сме се старали да вземаме решения, които са в полза на гражданите. И той самия винаги е влиявал своите позиции и своите политически вярвания. В голяма степен ние сме се припокривали, когато сме решавали проблемите на града, защото в крайна сметка тези проблеми не се делят по цветове. И тези проблеми никога не са били само на една партия, а тези проблеми, които ние сме решавали заедно, са били проблеми на гражданите на Стара Загора, които всеки ден се нуждаят от подобрения на града си, за да може той да става по-удобен и така по-уютен за тях. Така че ние сме се обединили именно от тази мисия. Затова сме направили заедно и програма. Аз имам възможност да се запознаем с това, което листата на Атака предлага като решение за следващия общински съвет. И искам да ви кажа, че всяка една от тези точки аз съм я приел. Направили сме специална среща, на която всички тези приоритети бяха обсъдени. И аз съм дал своята дума, че заедно ще работим, за да решим тези приоритети и да направим така, че действително града ни да стане едно по-добро място за живеене. Познавам повечето хора от листата. Смятам, че тази листа е високо надпартийна, включително. Радвам се, че в тази листа влизат много професионалисти, хора, които в специално сектора на здравеопазването са много активни, работят там, решават непрекъснато и се сблъскват с различни проблеми. Здравеопазването е ключов приоритет и за община Стара Загора през следващите 4 години, защото знаете, че неговото ниво през дългите години на прехода значително спадна. Затова ние сме длъжни да предложим едно ново и цялостно развитие на здравеопазването в Стара Загора, особено когато говорим за общинското здравеопазване. Сградата на бившето АГ, заедно сме се обединили да я поискаме от държавата, тя да стане общинска собственост и там да настаним голяма част от здравните служби в общинското здравеопазване, за да можем да им предложим по-добри условия. Това ще бъде съпроводено с съответните ремонти, разбира се. И тази сграда ще бъде напълнена с реална възможност за хората да получават на едно място това, което имат нужда. До болнична помощ, която ще бъде общинска, там ще може да настаним и джипите, разбира се, ще може да влязат и включително на публично-частно партньорство, така и структури, които вече са изградени и също могат да бъдат от полза на здравеопазването. Заедно с това ще осигурим подкрепа и на общинските здравни дружества, които имат нужда от това, за да повдигнем нивото им. Борбата с незаконното строителство е следващата важна точка, която сме разговаряли с Мишо, че ние трябва да продължим и да направим така, че незаконните къщи от квартал Лозенец да бъдат изцяло премахнати, да имаме един хубав квартал, който да бъде уреден и да бъде най-важното законен. Защото всички първо се движим от законността в една държава, затова сме се събрали и сме сключили всички граждани на Стара Загора и на България един общ съюз, в който всеки спазва правилата. Трябва да накараме тези хора също да спазват правилата. И сега имаме подписани още заповеди за събаряне на 100 къщи допълнително, които влязат в сила. Ние ще изпълняваме, както сме го правили и през предходните години. Искам да благодаря специално за подкрепата за събарянето на незаконните къщи, която имахме, защото не е толкова лесно. Знаете, че там битката е много сериозна и аз мога да се похваля, че съм имал подкрепата в лицето на водача на листата, който много активно работи и по тази тема. Разбира се, знаете, че направихме и доста така патриотични инициативи в Общинския съвет с преименуването на местностите. Считам, че това е едно правилно решение, въпреки че знаете, че имаше много голям отпор.
така патриотичната инициатива, която лично водача на листата поде за възстановяването на Косницата, на избитите старозагорци по време на клането, които са над 14 500. Това е също една много хубава инициатива. Знаете, да развеем българския флаг на 3 март, което правим заедно. Въобще, така считам, че има един сериозен екип в Стара Загора, който може да продължи да работи заедно, в допълнение с хората, които ще участват в тази листа, ще помагат със своята експертиза. Не искам да бъда многословен. Много неща можем да кажем, които сме свършили и които сме планирали да направим през следващите месеци и години. Но аз виждам една голяма енергия, в която хора, които имат различни политически убеждения, са обединени от една кауза и тази кауза се казва Стара Загора. И това не е само на думи, а виждате, че се случва. И заедно сме намерили допирните общи точки, за да можем да реализираме колкото може повече положителни неща. Защото човек започва ли да търси нещата, с които се различава от останалите, винаги нищо не се получава. Започнем ли да търсим обаче помежду си общите неща, тогава ние движим всичко напред и успяваме да постигнем това, което сме искали в крайна сметка да направим, а именно прогрес. Благодаря за поканата за днешната среща, благодаря за подкрепата. Винаги съм бил човек, който се държи на думата и ще се постарая да бъде по същия начин, ако ми гласувате доверие през следващите 4 години. И ще направя така, че да работим заедно в екип и наистина да се чува гласа на хората, които са подкрепили тази програма, която заедно разработихме. Благодаря, Мишо, още веднъж успех. Аз искам тази връзка, тъй като наистина в този мандат най-голямата ми гордост беше това, че успехме най-накрая да станем имената на всички местности. Всички турски имена бяха станени с български такива старозагорските местности. И наш невероятен сътрудник и помощник беше един човек от нашата листа. Той е тук в листата на Атака Стара Загора и се казва професор Иван Танев. Искам също да имаме това. Уважаеми госпожи и господа, преди да се представя, нека да кажа няколко думи за това, защо приеха тази покана да се включа в листата. А това е, че моето мнение е, че партия Атака се оформи като една консервативна и християн-демократическа партия. От каквато партия има голяма нужда България. На второ място съм доволен с това, че партия Атака ще подкрепи до сегашния кмет и настоящия кандидат кмет, господин Живко Тодоров. Аз съм работил най-много в медицинския факултет на Тридесетия университет, повече от 36 години. Изминах пътя от асистент до професор и от малък доктор до голям доктор. В тази област искам да обърна внимание, че е необходимо за бъдеще да се работи, тъй като Стара Загора вече се утвърди като важен университетски град, да се работи, за да може тази позиция да се запази и разшири за бъдеще, е необходимо според мен да се обърне по-голямо внимание на престижа на асистентския състав, тъй като сегашният асистентски състав, това е бъдещият хабилитиран състав. Трябва да се увеличи престижа на тези млади преподаватели, така че когато се обяви конкурс за асистент, да се явяват както в миналото по 10 човека за един конкурс, а не както сега да се търси един човек за конкурс. На второ място искам да обърна внимание на един важен въпрос, който стана актуален напоследък, предвид на подкрепата, която получи господин Тодоров от митрополията. Това е бъдещето развитие и оформяне на културно-историческия и духовният облик на Стара Загора. В тази връзка сме работили с госпожа Марияна Минкова вече 15 години. Преди една година получихме благословията на Старозагорската митрополия
във връзка с необходимостта да се картотекират всички известни манастири и да се открият нови евентуално, и успяхме да картотекираме над 14 манастира, може би антични, средновековни български манастири, които са съществували в района на Средовска Язна. Необходимо е, това е всъщност средновековната българска история на Стара Загора. Тя не е само римска, византийска и османска, тя е преди всичко българска. И затова трябва да се обърне повече внимание, да се направят, да се отпуснат средства за археологически разкопки и изследвания на тези манастири. Някой един от тях само е разкрит, това съвсем така символично, бяха намерили много ценни исторически паметници. А представете си какво ще бъде, ако се разкрият тези 14 манастира. Освен това, сега е момента, може би, да се възползваме от тази трибуна, да обърнем внимание на следния важен исторически факт. Стара Загора е имала два утвърдени празника. Единият е бил пролетен, другият е есен. Есенният празник се остана това, той се трансформира в 5 октомври. Но пролетният празник, който е всъщност историческият празник, който предава облик на над 2000 годишната история на Стара Загора, много повече, това е празникът Тодоров ден. Предлагам, ще бъде хубаво, ако Стара Загора отново възстанови този празник, наред с есенния празник, с цел това да оформи окончателно културно-историческия облик на Стара Загора и да се подчертае голямата роля на Стара Загора, на героя в средновековната история на България. Благодаря ви за вниманието. Искам също да дам думата на нашия любезен работин, господин Петър Калчев, който вече може да сред нас. Петър, заповядай. Добър вечер на всички, допринесли в Регионалния музей Стара Загора. Повода да бъда пред вас е последното издание на музея, което е с наименованието Град, разкръстван от руините. Това издание се появи на бял свят по повод 140 години от възстановяването на Стара Загора и наистина трагична съдба, която преживява града. Историята не познава други такива трагедии по време на Руско-турската война. Един блестящ град, сринат из основи, 14 500 души избити, голяма част на населението отвечено в робство и продадено. Хората, които са оцелели, изкарват зимата в Балкана при много тежки условия. Връщат се тук, те не намират своите домове. На улиците срещат скелети, черепи, кости, трупови. Една страшна картина и може само да се представи какъв силен дух. Каква воля са имали тези хора да възкресат един град наново, с много усилие, с много търпение. И това са били млади хора, като кмета Салапашев, Димитър Наумов, хора интелектуалци, които са завършили на Запад, които са вложили много усилие, вложили са много лично си време, с много трудности се справили, но те са искали да направят Стара Загора, един проспириращ глад на Тракия в културно, економическо и политическо отношение и тези хора не се успяват. Другото, което искам да кажа, че дълго време музеят на неговото основаване през 1997 година до 1949 година се издържа основно от помоществователи, богати старозагорци, които са подпомагали неговата дейност и със средства на община Стара Загора. Тъй като днес повода е политически, искам да кажа тук е пред вас, преди малко господин кмета говори, кандидат кмета господин Тодоров, че наистина много се направи за културата на Стара Загора и се надявам тепърва още много неща да се направят, тъй като Стара Загора наистина е един град с много богато културно наследство, с големи възможности, което трябва да се развива и нататък. И в този ред не мисля да ви кажа, че сме благодарни на господин
Михаил Михайлов, който е общински съветник и областен координател на Атака, който дари лични средства, не е тайна шинка, 1692 лева, с които средства ние издадахме това книжно тяло, което ще бъде раздадено на всички училищни библиотеки, на читалищата, наистина. Хората, и по-възрастните, и младите, просто те ни помнят какъв град е бил Стара Загора, ни помнят и не знаят хората, които са положили усилия този град да стане такъв. Просто трябва да разбират, че това е град с история, град с много упоритост, град, който твори и продължава да твори, за да видим днеска нашия град един проспериращ, модерен, съвременен град, който е един от най-хубавите и приятни за живеене градове в България. Благодаря ви и желая ви успех! И сега, преди да започнем по-приятната развлекателна част от нашето събиране, искам да дам думата и на нашия гост, нашия народен представител от Атака, госпожа Маргарита Николова. Благодаря, Мишо. Добър вечер, скъпи гости, скъпи участници от преварата и от мен. Много горда съм, че съм тук на откриването на предизборната кампания на господин Михайлов и на партия Атака. Искам да ги поздравя за добре подбраната листа, която с удоволствие изчетах и видях, че тук няма партийна окраска. Тук има само мисъл за града. Това са хора, доказани специалисти, които всеки в своята област ще направи максималното, в това съм абсолютно убедена, да се погрижат за просперитета на града. Искам да поздравя господин Михайлов и за хубавите думи, които чухме за неговата дейност до момента в Общинския съвет. И се надявам, че и следващия мандат той и неговия екип, който е зад мен, ще намерят място в Общинския съвет за изграждането на Стара Загора. Поздравявам ви, пожелавам успех и на 27 октомври с бюлетина номер 4 за партия Атака и за господин Михайлов. Благодаря на всички, че присъствате, че уважите това мероприятие. И сега, може би, господин Недко Иванов, ако иска да каже няколко думи, ако не, да започнем това приятно представление. А след това има един скромен коктейл, който е тук за всички вас. Аз също на изхода дам дясно от стълбите, после моля ви всички вземете си агитационни материали, които да раздавате, да разпоставлявате на вашите съседи, приятели, роднини и така нататък. Благодаря ви още веднъж за това участие. Добре, да изместим само и тези маси.
тази приятна кратка пауза искам също да дам думата на Краси Лазарова, известен психолог. Добър вечер на всички, дами и господа. От преждеговорившите аз се върнах в моето детство. Родена съм в Стара Загора, израснала съм тук. Посветила съм целия си творчески път, практичен, дебело подчертавам, на този град, но се спомних благодарение на думите на професор Танев за Тодоров ден и моето детство. Да, това беше много голям празник за нашия град и се спомням точно улиците Августа Траяна, как всичко лухаеше на пържени мекици. И ние, малките деца, за нас беше изключителен празник, защото Тодоров ден не е случайен ден. Той е възраждането на новото, на пролетта, на младостта, на енергичността и на всичко това, което предстои като порасне. Може би и не случайно аз съм си избрала професията на психолог, която упражнявам повече от 30 години. И съм имала честта и удоволствието да бъда възпитавана, обучавана от най-големите психиатри, защото революцията в България по отношение на психиатрията е плод на 60-те, 70-те години на миналия век. Точно в този век аз съм работила с начало доктор Георги Кисьов, на който е кръстена болницата в Раднево, и мога да кажа, че съм негов продукт, както и на доцент Бранков, който е най-известният хипнотизатор в България. Благодаря на моите учители, които сега сигурно от някъде ме гледат, защото са покойници, особено последния ми е казал: внимавай, защото моята първа професия е свещеник и след това лекар. Аз ще те наблюдавам дали ти ще станеш комерциална и ще се предадеш. Не, професор, аз няма да ви предам. Обичам, имам няколко специализации, няколко специалности. Те са клинична психология, социална психология, училищна психология, съдебна психология и да не продължавам нататък. Специализирала съм в 13 държави, между които в Ягелонския университет зависимости. Обичам много да работя с деца и затова съм подкрепена от Световната банка, защото съм работила няколко години по проект още след раждането на деца. Да, още след раждането детето може да бъде диагностицирано. С него може да се работи вече с психолог. Скъпи присъстващи, не без значение съм дала доста инициативи в този град, като една от тях е била, например, с покойния негово високо преосвещенство Старозагорския митрополит Панкратий, сме основали първото настоятелство в Ромеево-Лан. Жалко е, че мета си тръгна, защото тогава ние бяхме много големи ентусиасти. Аз лично нито бях омъжена, нито имах дете, но бях един от учредителите на това настоятелство, за да предадем своя опит на останалите училища, градини и всички останали. След това моят фокус е много разнообразен, но аз съм отдала много, много голямо значение в живота си на психодиагностиката на деца и възрастни, особено на деца. Много обичам да работя с деца, които влепват определението особено дете, граничен вариант или не знам още какво. Защото знаем, че всеки има своя разказ, стига да има един човек от среща, който добре го изслушва и който има заряда и компетентността да го помогне. Обичам да работя с деца с престъпност и деца с деликвентно поведение. Както и неведнъж съм работила в затворите и съм била стипендиант на затворите на Главно управление Лишаване от свобода. Защото виждате, че пътя е труден, но е хубаво, когато върнеш един човек и му покажеш,
че той може достойно да застане в обществото и да продължи своя разказ, но не в половината на престъпността, в другата половина. Да му покажеш, че той има добри качества и заедно с него да се преборите за доброто. Неведнъж съм била в Република Македония, защото няма да скрия, че аз съм потомък на Методи Косев. Моя право е чуя Методи Косев. И съм наградена с орден Гоце Делчев първа степен. Това е орден, който съм получила за обмен между културата на тия две държави и най-вече за активността на жените на тия две държави. Искам още да кажа, че освен регионални каузи, обичам да работя по национални каузи. Тук пред вас стоя аз, която съм организирала първата среща на хората, живеещи с ХИВ в тая държава. Да, на моите скромни плещи на една жена беше паднала честта да срещна тези хора, защото никой с никой не се познаваш. Също така пред вас стои един кръводарител, който 131 път съм дала кръв от собствения си живот, за да спася детски живот, тъй като съм вегетарианка. Считам, че моята лична кауза е да служа на моите съграждани, които много обичам. Това е за мен. Благодаря. Благодаря ти, Бога Краси. Ако още някой иска да каже набързо, защото мисля, че просто хората се позволиха. Заповядайте. Да, разбира се, обаче не споря. Здравейте, дами и господа. Казвам се Иванка Колева Петкова и съм член на управителния съвет на регионална организация на Съюза на слепите в Стара Загора. Първо искам да благодаря за гласуваното доверие на господин Михайлов да бъда един от кандидатите за общински съветник. И така малко, така мъничко ще ви запозная с моята личност. Преди години бях покосена от едно заболяване, наречено диабет. И така този сладък диабет, този сладък сладур, направи така, че увреди моето зрение. Но когато човек бъде увреден, той получава нещо друго. Получих Съюза на слепите. Получих диабетно дружество. Доболка ме е познато от какво има нужда един човек с увредено зрение, един диабетик, и един инвалид, защото самата аз съм човек с увредено зрение, диабетик, а толкова за инвалидите моите родители бяха инвалиди. До болка ми е познато кой от какво има нужда. И като казах Съюз на слепите и хора с увреждания, искам да ви кажа, че участвам в един така любителски театър, който е към Съюза на слепите. И може би и тук е момента да спомена подкрепата на нашия кмет, който ни е помагал за нашите представления. С гордост споменавам, че участваме в Международния фестивал на любителското и театрално изкуство в Тополовград и не се връщаме без награда. Колкото до мен, подкрепям изцяло листата на Атака, защото точно там пък е залегнато за хората така с увреждане, за онкоболните, които знаете какво става с тях. Но аз съм от хората, които обичам да се боря. Благодаря ви за вниманието. Ако съм ви харесала и ако съм ви докоснала мъничко, преференция 117. Да. И така,
уважаеми дами и господа, предлагам да минем вече към по-приятната част. Обявяваме политика, за да направим Стара Загора, както пише тук на нашия мото. Зелена, подредена, простираваща.